Здравейте, аз съм Шонди, това е Асен Захариев. Днес се приготвиме в последните етапи за излизането на нашото Е46 на пистата отново, за да се опитаме да подобрим собствения си рекорд. Нека да припомним на аудиторията, че преди няколко седмици през юни излизахме да направим проба за време с Павел Левтеров, нашия пилот, основен в канала. И той успя да запише с тази Е46-ца рекорд на писта Дракон Калояново от 1.02.6. Записвайки по този начин най-бързото BMW на писта Дракон. Второ след нея с време 1.02.9 е Игор Тодоров, от един приятел от нашия тим Бургас, приятел, който е с доста по-силно турбо BMW 36. След това застават там в ранглистата някъде са други такива силно модифицирани коли с правозъби кутии и с много сериозни окачвания. Тази кола я вкарахме отново, за да направим ревизия. Под ревизия можете да разбирате смяна на маслото, махане на виското, което удари предишния път радиатора, което беше след първото излизане, смяна на тампоните на мотора, смяна на тампони на скорости, смяна на масло на диференциала, смяна на свещи, проверка на накладки, смяна на предни накладки, които ще си запазиме за резерва, и поставянето на електрическа перка и малко отслабване още в структурата. Сега, Асен ще ми помогне да ви разкажа какво се случи в детайли, къде ще помогнат тия неща. Защото ние реално сложихме отзад едни метални тампони от NS Custom, които вече са на Unibail. Да. Колата преди това беше с чисто нови гумени тампони, оригинални BMW, които издържаха точно едно излизане. Всъщност не, две са серес излизания на колата. И съответно умекнаха, отвориха се. Да, и колата вече не е в същата кондиция, особено когато я натискаш с чист лик по завоите. Съответно NS Custom произведаха тези тампони, които монтирахме на автомобила, по този начин подобрихме задното окачване, стабилизирахме го доста по-добре, защото идеята на такъв състезателен автомобил е абсолютно всяка част, която е гумена или по-слаба, да се сложи унибал. Това ви дава нещо, което не позволява гумите в завоите, когато са под най-голям товар, да ви променят сходимостта, защото гумата подава на автомобила така, че в завоя ви променя сходимостта, а по този начин вие стабилизирате изцяло и това ви дава плюс в завоите, което трябва да го превърнем в 10-ти на пистата, което стана с задния мост, цяла задния мост изцяло на унибали. И съответно чакаме на новия тест на Калояново, това даде своето подобрение. Което ще е минимално, това няма да са 10-ти, просто когато ще е по-стабилно и може да се разчита на него. Не, това са 10-ти. Това са някакви 10-ти във всеки един завой, къде е 0,5 от 10-та, къде е една 10-та, това ти дава и ти дава константното каране, което като караш, дава сигурността в завоя, а не в един момент да усещаш колата по един начин, в другия момент по друг начин. Това ти дава константност и съответно на база това ти може да постигаш и да дигаш своите времена и да усещаш колата все по-добре и по-добре, както прави нашия пилот. Да. Съответно Павел Левтеров и я чувства все по-добре и по-добре този автомобил. Благодарение на всичките подобрения махнахме също така и виското, което също е съпротивление на мотора. Разбира се. NS Custom направи голяма шайба за алтернатора, за да намалиме малко оборотите му и да го забавиме, т.е. да бъде по-леко на мотора, чисто синдикално. Измерихме колата на Дино, нямаме кадри от там, но колата извади абсолютно същите резултати, които бяха видяни преди това. Нашите спонсори от Бардал ни предоставиха масло за мотора и за диференциала, които отново Бардал, ние с такива карахме и преди, в мотора. Разликата в диференциала е генерално, след първите тестове вече заключването е перфектно на диференциал, нямаме промяна. Кастрола тук не работи категорично, съм в това, което казвам. И благодарение на нашия спонсор от Перси, избрахме още един комплект сликове, които ще бъдат малко по-меки, ще можем да запишем с тях още по-добро време, надявам се. Това е нашата основна модификация и надежда да се случи по-добро време. 90% от частите бяха изготвени от ники, тампони, мотор, шайба и така нататък. Тук в Top Drift направихме перката, вързахме нова електрическа перка, която работи през реле и се включва самичка, има и копчи авансо. Има три застраховки на перката, да, за да няма шанс така, че да не тръгне. Увеличихме KBD Remap, увеличи с 250 оборотите на мотора, направихме тези капаци, свалихме още кури отдолу под колата, махнахме екологията и това общо взето са едни 20 кг надолу. Т.е. павката може да ти позволи да хапне някоя друга пържова преди да седне да кара колата за най-добро време. Сега ви предлагам на едно кратко самари да направиме. Имаме 20 кг надолу, като махнем задната броня става 30, имаме 250 оборота нагоре
имаме махане на две съпротивления от мотора, т.е. перката, която поставихме в вишкото, въпросното и шайбата. Имаме предатирана кутия, имаме чисто нови сликове. Имаме една голяма надежда. Павел Лефтеров. Някои казват, че той е най-бързият пилот в България. Други се твърдят, че не е толкова бърз. Идеята е, че до момента нямаме по-бърз човек с записано време, с так подобна кола на тази писта. Сега ви предлагам да се пренесем на писта Дракон Калуяново и да видим какво ще направи Павел Лефтеров. Преди една година имахме изключително големи проблеми с хардуера, който използвахме. И както не веднъж обичам да казвам, по-хубаво от верните приятели са коректните партньори. Ето защо ние се обърнахме към Перси, малко след като се разделихме с стария си хардуер. И какво успяха да направят те за нас? Отидахме, те ни проконсултираха какъв точно компютър ни е необходим. Седнахме, изговорихме конфигурацията, направихме тематиката, направиха го за по-малко от 2 дни, след това го тестваха 48 часа, след това седнахме да го тестваме и ние. И в последната една година имаме изключително добри заслуги, видеоклипове, благодарение на фирма Перси. Те са наш основен спонсор и основно ни подкрепят, за което ние искаме да им благодарим. Е, Павка, май ще трябва да правим нови тениски. Може и да се наложи. Успяхме да ти подготвим колата, не беше в топ форма, нямахме пак трета предавка. Втора предавка, реално, между втора и трета се създаде проблема. Не можахме да направим пълния шамар с крак. Въпреки всичката ни подготовка и ефорт, колата беше по-бавна на правите. Според общата кондиция на колата не беше в топ състояние. Дали защото изсипахме бардал в спирачна течност, дали защото времето беше по-топло, дали защото ние бяхме преиграли с някакви настройки, които вече ние опитахме да правим, колата не беше по-бърза. Колата беше същата, даже не казваме, малко по-бавна на представянето. Може би малко по-бавна заради самата кутия, тъй като втора предавка доста ни измъчваше на излизането от обратните завои. Тя имаше едно чукане. Так, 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 так. Да, някак път влиза, някак път не влиза, но накрая решихме просто да не я ползваме, тъй като риска е много голям да прецакаме някоя бързо виколка. Гумите щяха да заминат. Ами да. И в крайна сметка успяхме да достигнем до 1.01.750. Май не случайно ти викат на тебе българския стик. Няколко пъти. Да, имаме три обиколки. Три такива обиколки имаме, да, в една и съща. В една и съща десета. Ами хората сигурно ще се питат от тук нататък на къде, какво по дяволите ще правим. Имаме ли вместо още да оптимизираме тази платформа? Ами със сигурност мога да оптимизираме кутията. Това е може би най-големият проблем на колата в момента. Колата имаше доста добро поведение на писта, въпреки че ти каза, че предния ден сте я тествали на дино с опъната ръчна и се усещаше едно много интересно вибриране в спирачките. В смисъл, с
самото спиране не беше оптимално за мене. От друга страна, като изключим проблемите с кутията, самата кола се държеше доста добре, самите сликове. Е, нормално. Спирачната течност. Спирачната течност за резервуара ли говориш? Да. Да. И значи, за чистачките сипахме течност за мигачи. Ако някой ми каже, че ще караме кола с спирачна течност в резервуара и тя ще се представи толкова добре, няма да му повярвам. 1-0-1 на спирачна течност. Смятайте, ако сипем истински бензин. Всеки кара с каквото има, нали знаеш? Да, крайна сметка, като няма, донеси. Та, в момента пред мен са данните и ги сравнявам. Това, което се вижда е, че новия слик, който сложихме, има брутално ниво на сцепление. Буквално еската се взима почти на пълна газ. В момента ние влизаме на 162 и минималната ни скорост пада до 158-157. Тоест ние губим 3-4 км от това леко връщане, което става в еската, да стабилизирам колата. Ако взема на пълна газ, може би даже ще има едно леко ускоряване в еската. От друга страна, на трите леви завоя преди правата, включително изхода ни е много по-добър. Това се за мен, аз чисто го давам на самите гуми, тъй като ние Кайман го карахме с доста стари гуми, мисля, че бяха пирелите отпред, мишелини отзад. И реално ние водим Каймана като обиколка с 10.5 до средата на правата. Тоест реално ни помогнаха само и единствено сликовете, видяхме голямата разлика от тях и може би от тампоните на задния мозък, които спряха да такова. Маслото, което е в диференциала, спря да изпуска диференциала. Диференциала не буксуваше, което беше големия плюс, тъй като въпреки, че не съм сигурен, защото ако буксуваше, пък може би щеш да дигне малко оборота. Малко по-висока скорост. Да. Това си оговорихме на пистата. Парадокса между това да имаш як шпер и парадокса между това да изпуска да ти помага това изпускане на моменти. Може би ако беше малко по-отворен дифа, щяхме да вдигнем оборотите на излизането от обратите, тъй като излизаме на трета и трета. И нали, трета очевидно двигателя не е в най-силния си момент и е такъв ой, са 30 метра някъде се развърта. Ние в края на последните обиколки реално сме направили шлиците на... изхабили сме шлиците на задния мост на М3, което аз до сега не съм виждал. Атмосферно М3 в никакъв вариант, с никакъв диференциал. Полоските в момента хлопат и двете. Да, има доста голям луфт. Ще трябва да свалим диференциал и да видим какъв е там проблема. Дали е в полоските всъщност да проверим първо, после да изолираме шпера, да го свалим, да го ревизираме, защото там има теч. Ще трябва да направим някакви други неща. Мислиш ли, че ти с тази концепция в момента, която имаме, ще можем да дадем 1-0? В момента, както е колата сега. Тази кутия, този мотор. Това е стокова кутия, стоков мотор. Не, може би ако кутията беше изрядна, имахме перфектни условия. Перфектни условия имам предвид много ниска температура на писта, нещо от типа на 10-15 градуса. Може би щях да оптимизирам още едни 4-5 десети максимум. Това е с пак чисто нови гуми, това е с по-ниска температура, това е с оптимално работещ мотор. И кутия. Ниска единица. Това е максимума на колата, ако работи. Не е задоволително. От тук нататъка трябва ни по-скоро кутия. Възможност, ако е секвенционално, това ще ни помогне адски много, тъй като, както виждаме, ПДК-то на Поршето работи страхотно. Това е много бърза кутия, но между самото Порше и лодца, който е с секвенция, също има разлика. Също има и такива падове. Виждаш се как лотоса, кривата му върви нагоре и въобще няма никакви падове, докато нали, Поршето, като почна да сравнявам лотоса и Поршето, нали, има пак такива стъпалца, които са много плавни, но ги има. В общи линии какво се получава? Порше, Кайман на стари гуми, лотос, елис на нови гуми, BMW на супер софт гуми. Всички коли в една секунда. Всички коли са в една секунда. Но не трябва да забравяме, че Дракон е една от малките писти. В смисъл, ако тези коли се изварят на по-голямо трасе... Кажи ми твоята с DM-и, чисто нови, тази кола, както Жоро Дончев ни обещава, да ни спонсорира си чисто нови DM-и, за да тичам аз гол по пистата, имаме бас, ти много добре знаеш. Кажи ми какво е твоето време според тебе на тази кола на човек, писта сервис. Заради... Без даунфорс. За да видя как тичаш гол по пистата, ще се напълна да дам и 22-ка. И 22? Ами да, защото реално... Колата като ускорение не е толкова зле, колкото си мислях аз. Реално ние губим на Калуяново 4 км спрямо Каймана, което не се води кой знае каква голяма разлика. Благодарение на това, че нямаме толкова даунфорс и така нататък. Очевидно е много Каймана стабилна... Каймана е по-тежък от нея също. Каймана е, това е голямата драма, че Каймана е 150 кг по-тежък. Тоест, Каймана и скоростите са младски дълги за тая писта. Да, той не идва там на тази. Точно така. Аз затова залагам, че поне ще има 1-2 секунди и половина разлика, ако разликата е толкова... Ако кутията се нареди или, да. Или диференциал му се нареди на Каймана, да. По това ще е друго. Да. Всички сме категорични. Добре, а ако хипотетично сложим кутия, ще влезем ли в нулите? Само кутия, секвенционална. Ами ако сложим кутия, нямаме никакъв проблем да влезем в 1-0, тъй като, както виждаме с лотоса, графиките вървят буквално, нали, идентични са, когато сме на една и съща предавка. В момента, в който започнем да включваме предавки нагоре и веднага се получават тези падове.
И пак, връщаме се, че две коли с задно разположен централно мотор са толкова бързи, колкото и тази кола, която е с предно разположен мотор. И да, и не, защото реално ние сравняваме каймана, който беше с стари гуми, съответно пирелите и мишелини отзад, с тази кола, която беше с чисто нов слик, който има пик. И ти много добре знаеш, че в пика между третата и четвърта обиколка гумата е адски бърза и може да се излете, да се излече така едни последни няколко десети. Реално ти можеш да направиш много по-добър резултат, т.е. аз с каймана очаквам да е в нулите и то в ниските нули, т.е. разликата... Мисли, че реално... каймана може да е 59-ка. За 59-ка каймана се съмнявам, тъй като той е много тежък. Ако е с MR пакета и се направят някакви допълнителни модификации, може би ще успее да падне в високите 59-ки, но това е при някакви много идеални условия с много модификации. Така както е, не. Така както е, може би е 1-0. След като ние реално завършихме с проекта, обявихме официално в интернет нашите резултати и бях решил лично аз, че тъй като нямам повече финанси да се занимавам, знаете, без работа сме от доста време, няма какво да повече да правим, няма пари, свободни сме. Решихме, че е време да се разделим с колата. Благодарихме на всички наши спонсори, направихме го достатъчно културно, тръгнахме да обявяваме колата на части и в същата вечер ми се обади един от съсобствениците на фирма Перси, Сашо Соломахин, и каза: какви глупости правиш, пак? Буквално за 20 минути разговор той каза, че имат интерес да продължат, тъй като виждат, че ние наистина се бориме от сърце за рекорд. Искат BMW-тата да са сред първите в България, сред най-бързите в България. Казаха, че ни подкрепят с цялата сила на тази дума. И още на следващия ден фирма Перси ни спонсорираха, за да минеме на следващото ниво. А именно, от тук нататъка колата преминава в следващата фаза от своето развитие и ще получи турбо, ще получи, да, мускули и сила, ще получи нова скоростна кутия, било това секвенционална или така начината правозъба, двудискова от E90 M3, каквото имам там случайно на паркинга и мога да си изтържа от него. Или някаква друга кутия, която ще бъде много по-адекватна от тази. Това ви го обещавам. Същото така, след като се включи Сашо, не можа M-композит да не прочете поста, супер благодарен, също каза, че оставя на линия и ще ни подкрепи до край. Той предложи да направи сплитерите, крило ново, защото той ни направи едно крило, което е адски голямо и ние не го сложихме точно заради това, което си говорим с Павката, че даунфорса ще ни спре повече, отколкото ще ни помогне, особено на Калуяново. И ще направи нови врати от карбон, ще ни помогне отдолу за дъното да направим и отзад един хубав голям дифузор в тая броня, вместо да я махаме, ние просто ще я оформиме и тя ще си остане в заводския вид, много масивна. Ще намалим драга от колата. Точно така, ще намалим драга от колата. MG Solutions ще се включат в нашия проект, надявам се, да ни помогнат да направим арки, да ни помогнат да завършим интериора вътре, да направим табла. Roll cage. Roll cage ще минеме през Пепи Хедърса, за да ни помогнат да го направим. Футрест, който е доста важен за мен. Футрест идва от MG Solutions, между другото. Да. Другите неща по инсталацията ще бъдат свършени най-вероятно в Top Drift или някой, който може да ни помогне да ни преинсталира цялата, да направи цялата инсталация на колата на ново, защото ние вече не ползваме, това всичко е урязано, а буксите висят, искам да се премодулира. Един нов волан да купиме, втора седалка да купиме. Да е малко по-удобно, тъй като в момента аз реално вися на коланите, докато карам, тъй като аз нямам футрест, не мога да бъда запънат, както се казва, в колата и краката ми нон-стоп се разхождат из купето и трябва да съм супер стегнат, ако искам да съм прецизен. Което е окей за няколко обиколки, но не е окей, ако генерално караме цял ден, например, и возим хора или правим обучение с колата. Така че проектът продължава. Нека бъде проект, както е казал един човек. Много ще ни е хубаво. Благодариме ви. Отворихме набирателна сметка, която ще оставим под този епизод отдолу. В нея нашите фенове ще дарят колкото искат. Това няма горна или долна граница. Това, което ние ще направим и сме си обещали с Павката и сме го оговорили до момента, е да дадем на хората такси райд, който да ги возиме на писта. Ще направим участие в нашата школа, т.е. 10 човека от всички дарили ще могат да участват в нашата школа, която сме планували да стартира на 3 етапа отскоро. В нея ще може да се кара чужди автомобили, които са под наем на писта Серес от нашия партньор Рейстрак и Лампрус Гаванас.
А в Гърция ще има обучение на писта Дракон Калуяно, което ще се провежда за скоро със собствени автомобили, където ще има теоретична част и практична част, подготовка на автомобили и каране, анализи, телеметрия, стартирания, траектории, пренасяне на масите, различни видове настилки, различни видове задвижвания на автомобили. Отделно от това ще направим и още една, която ще бъде индивидуална с вашите вече построени пистови автомобили, които да помогнем да оптимизирате както настройките по автомобила, така и вашето каране, да седнем да анализираме с Павката и да ви помогнем с нашите знания, които вече имаме. А те явно не са малко, щом успяхме със съвместни усилия, Павка, да направим 1-0-1. Наистина ще трябва да си направим нови тениски. Това е категорично от мене. А част от тия тениски също ще отидат и за подарък за вас, тъй като сме измислили в момента, търся компания, която да ми направи дизайн на тениските. Искам да са с всичките ни слогани. Шамар с крак, не ги правят като едно време. Всичките глупости, които толкова много, са толкова колоритни, толкова много харесвате, да ги сложим на слоган. Отделно това да направим една тениска, която да бъде I support Sean Lewis Garage и реално Project Race Car, които ще даваме като giveaway на всички, на десетина дарили, ще направим 10 тениски, които ще бъдат раздадени в различни етапи от набирането на средства. Тоест горе-долу веднъж на месец ние ще теглим по няколко от вас, които ще получават награди, било то ключодържатели, тениски, участия, такси, райдове и така няма да бъркате за нищо пари, ние ще направим нещо, което да върнем на вас и всички ще бъдат доволни. Нали така? Пропуснах ли нещо? Ами мисля, че не. От тук нататък пропускаме работата, която ни чака. От тук нататък трябва да наблягаме парцалите, защото имаме и още една новина. Тази кола ще се бъде пребоядисана и подготвена. Обещаха ми за емуикенда тази кола да бъде готова за писта Серес във възможно най-добър вид, без такива ръждички и такова. Всичко да бъде... избрал розов, предполагам. Боята е много интересна. За първ път българска компания, която внася такъв тип температурна боя, която на температура ще бъде различна. Вносителът се свърза с нас. Ще го обявим официално в следващия си епизод. Кой е, какъв е, как могат да се свържат и хората с него. А той ще ни направи цялата кола, такава хамелеонова. Интересна. Но това ще е след като MG Solutions ни направят отстрани това. Ще ходим в Немокар да видим, в Пловдив да видим там какво ще ни предложат. Тоест тя ще си променя цветовете постоянно, докато се движи по писата. Да, докато, специално докато тия кар ще бъде розов. Да. Може един енорог да залепите тук. Отпред е с една дъга. Един енорог ще ти покажа после модел. И така, скъпи приятели, продължаваме с проекта. Се оказва съвсем ненадейно благодарение, основно на фирма Перси. Ако не знаете кои са те, вижте в описанието още веднъж. Специални благодарности на тия хора за това, че ни подкрепят. Специални благодарности за това, че вие се интересувате от проекта и написахте всички отдолу, които коментирахте и благодарихте на фирма Перси. Повярвайте ми, те го видяха още в първия пост. Продължавайте да ни следите, продължавайте да харесвате, да споделяте видеята. Ако имате възможност, помогнете ни да завършим тази кола. И един ден Taxi Ride може да стигне дори до Нюрбургринг, това съм ти го обещал. Събирали достатъчно парички, ще отидем на Нюрбургринг и ще вземем някой от вас заедно с нас, изцяло на наши разходи. Like, share, subscribe. Аз съм Шонди. Аз съм Павел Левтеров. И в момента държиме най-бързото BMW в България.